кучеса, че бамбра всички страх ги майте да е бамбра стане. Абе това кой ще е? Правил ли? Да, мълчи. Порязал ще ми тя. Кой си ти? И почваме, че да ми стари класа. Искам да ми да пои тива. Тъдна на порязал да прави. Или на тебе. Ама ти правил ли? Чай, че ма си мъчили, има си мъчили ти, момче. Това е след... Ай, кой? Кирилно, там ти е пипал. Лика е пръст там. Кой отсъства? Трети номер, осми номер, четвърти номер, те, добре. Там ти ми казват кой номер. Клас след това, клас фикс, клас тъни, клас мирно. Добро. Ти ти да отгадат! Това бе бро татката. Разкатът куда бъде? На френски. На френски ми, 3 часа ми бурдет. Мусилно кой на френски? Как се? Месио Поразов. La classe du 7e, prête pour le travail. Leçon 1. Aujourd'hui... Мълчива! Мълчива, путива! Кой дай 12 глас да го тръгва, го взема аз ума. А ти да скъп, къде е интеритал? Leçon 1. Prête pour le travail. Aujourd'hui, leçon 1. И... Номера отсъства. 8 номер и 7 номер. Кажи на френски! Френски. Уджорджи, сикс, сен, сис. Да, и така как беше там свободно седнете, забравя вълече. Ама ти не ли си казваш имената? Трака, Шурдан? Няма, той да каза по номера. Първи, 8, 7 номер, примерно. Гледаш ли? И сяда човека. Къде ни? Тебе, трябва да смеем вече. И прави тези пиката. Кръстосъгите и почвата и... Събова букота. Тема друга линия. Под бюрото става букота там. И почва вече и посъка с фона. Сега, ученици, ще почвем урок 23 турнички кратките. Учебности. Всичко трепери. Всички учебници. И тъй тъпре. Женските... Как прави ръката? Женските почва да четат. Не част от лаба. Не шматки ти. Ага, гледам аз кой при джама. Втори етаж гледам кой ви завори мака и кой излиза. От срещната стая. Ръката как прави? Те, точно те. И так. Ване, този един космите. Тук няма космите. А, Иванов? С тебе шира. Чакай той Иванова, той е гемна.